Добре, че уважаеми зрители на 10 минути с Виктор Ангелов. Искам да приветствам в нашия втори сезон. След първият успешен дебютен сезон, ще е ред на промени. В края на всеки един от епизодите ще виждате мен и моята партньорка Мириана Стефанова, една от победителките на Miss Summer Queen Fit, малък конкурс. Ще ви показвам различни тренировки, свързани с натоварен в различни части на нашето тяло. Но всичко това нямаше да се случи без огромната подкрепа и приятелство на моя партньор Рой Хил и 3Frames, както така и на миналогодишните партньори от Fitness Plus, Thea Botanical и Cita Herbal. Също така нашите медийни партньори и ScrapBG, To Be Consult, както и нашия PR Боян Бояджиева. Дойде ред да приветстваме и нови членове на нашето семейство. Това са Harmony Suites, най-прекрасни комплекси по нашето Черноморие. Билиана Йотовска лейбъл, лейбълът на една прекрасна жена, дирекция, които ще наблюдавате във втора част на всеки един от епизодите. Вертера, здравословната храна за всеки спортист. Обувки за мъжка мода Мегиас. Както е нашето огромно партньорство с Code Fashion TV. Благодарим на Code Fashion TV, на Мария Бонева и целият екип. Това ще е един зашеметяващ сезон. Благодаря на вас за цялата подкрепа през всичко това време. Наслаждавайте се на всеки един от епизодите. Време да е представен Симеон Наковски, нашия първи гост. Симеон Наковски е на 28 години. Роден е в град Плевен, а сега живее и тренира в град София. Той е 12-кратен републикански шампион по кикбокс във всички възрасти, включително и при мъжете. Печелил е вице-балкански шампион за мъже. Симеон е медалист от държавните първенства по бокс и носител на шампионския пояс на британската верига Muay Thai Grand Prix, която е една от най-силните организации. На професионалния ринг има 5 победи и една загуба. Време е 10-те фит минути с Симеон Наковски да започнат сега. Здравей, бро! Здрасти! Много се радвам, че гостуваш в дебютния епизод на втори сезон 10 фит минути с Виктор Ангелов. Избрах ти да си моят първи гост, понеже съвсем скоро постигна много престижна победа. Дали ни разказа малко повече за нея? Да, за мен също удоволствие съм тук. Ми спечелих титулата на Muay Thai Grand Prix, което се проведе на 20 декември тук в София, в зала Универсиада. Се изправих срещу български състезател Ивайло Панев от Пловдив и го победих с пълно съдийско решение 3-0 съдийски гласа. Как? Труден ли беше за тези матчи? Ми, по-скоро подготовката беше трудна и тежка. Подготвях се доста дълго време. Дори не разказвам малко повече за нея, как протичаха твои тренировки? Ми, тренирах дворазово всеки ден, без сряда и събота. Сутрин се готва кондиционно, наблягам на силата, кондиционни тренировки с Евгений Василев. А вечер наблягаме с Антон Петров и неговия баща Сергей Петров, наблягаме на техника, спаринги, лапи. И... Колко време протече твоята подготовка? Ами аз играх на 5 октомври, там също победих много сериозен противник, европейски шампион. След 5 октомври починах 4-5 пълни дена и веднага наново ми предложих този матч, приех го и започнахме едно. А какъв хранителен режим използваш тогава? Имаш ли определен хранителен режим? Да, естествено, за един спортист е много важно да има определен хранителен режим. Спазвах всичко стриктно, сутрин, обед, вечер, след обед. Стриктно беше всичко професионално. А какво върху менюто ти? Ми, менюто сутрин, закуска, яйца, овес. Зависи. Зависи какво е било натоварването вечерта, какво ще бъде натоварването след обедта. А сега как се почуваш се от тази битка? Не, сега починах една седмица покрай празниците и сега вече започнахме нови подготовки, защото има предложения и съвсем скоро ще ги обявим. Значи да очакваме съвсем скоро отново победа на Симеон Наковски. Добре, нека разкажи малко повече за тебе. Откъде си? От Плевен съм, на 28 години, професионален състезател по кикбокс. От кога започва да занимаваш с кикбокс? От 14 годишен. От 14 годишен. 14 годишен в Плевенската школа Скорпион. И кога реши да дойдеш в София? Как се и когато реших да уча в НСА, преди 5 или 6 години. И тогава реших да дойде и така се стекоха нещата, че останах тук. Това е страхотно, защото това може би ти е дало шанс да се реализираш и да си човек, който си в момента. Кога е бил най-трудният момент в живота? Ако има такъв, който би го определил като такъв? Ми, за сега, слава на Господ, не съм имал чак толкова трудни моменти в живота. Всичко върви нормално. Надявам се и занапред е така. Една част, един въпрос, свързан с фенките. Имаш ли си приятелка? Не. Симеон Наковски, имаш ли си приятелка? Приятелка нямам сега в момента.
Значи момичета, да знаете, свободен, нападете. Сам съм. Сам в момента, нападете. Добре, би ли ни казал, освен кикбокса и така нататък, тренирал ли си друго? Като малък опитах с футбола, но много рано разбрах, че не е моето. Малко ми се представя като да. Мисъл. От рано разбрах, че не е моят спорт. При живота си изпълни си трудности по време на, на развитието в този спорт? Всеки е изпитвал трудности. И аз съм изпитвал. Минал съм през много трудни моменти от спорта, но... Кое трябва... е накарал да продължиш? Това да си най-добрия. Значи да очаквам от те първа да доказваш постоянно, че си най-добре. Те първа най-доброто предстои. Значи да очаквам всичко най-добро от Симеон Наковски. В момента ще задам малко по-страничен въпрос, свързан с 10-те фитнеси и тренировки. Как, защото много интересна част е това за нашите зрители, как Симеон Наковски прекара през свободното време? И други хобита има още на кикбокса? С приятели, кафе, на кино ходим. Ходиш на кино? Да, на походи много обичаме ходим, дори в дните, в които не се тренира, да сме така сред природата. Но главно с приятели. В София природата голяма. Голяма, да. Така че, наистина това са ни добри хобита. За тебе кое е най-важното в този живот? Ако може да се опише с 5 думи, кои биха били те? Да опиша мене с 5 думи? Мотивиран, сериозен, целеустремен, не се отказвам и... Добър приятел. Добър приятел, да. Да, мога знам, да че го потвърдя доста хора. Аз го потвърждавам, понеже го познавам от много години и знам, че е много точен и наистина винаги е бил на среща с всичко, за което много благодаря. Аз също. Скъп приятели, искам да ви кажа също така, че Симеон, аз го познавам от много години и знам през колко неща е преминал и знам, че те първа най-добро предстои за него. И вярвам, че нещата се случат от добре към по-добре. Гледаме, че имаш много татуировки. Имам, да. Това е една от най-големите ми мани. И имате стрес. Символика за тези татуировки? Да, всяка не има за мен символика. Всяка съм се правил с цел и която е свързана с нещо. Защото, а как ще отговориш на въпроса, понеже си още в България голяма част от хората имат предразсъдъка татуировки, аз също имам. Как би отговорил на тези хора? Даже не искам и да отговарям, аз не си ги правя заради хората или заради някой да се правя на интересен или на страшен. Аз си ги правя, защото на мене ми харесва, изпитвам удоволствие от цялата работа и не виждам въобще какво трябва да им отговарям на хората. Много добър отговор. Това беше отговор за хората. На следващия въпрос, който ще ти задам е, какво би посъветвал всеки мълчуган, който иска да се запише да тренира твоя спорт и... Когато, защото се, както казвате, има такъв момент, който не е могъл, нещо го е спирало да продължи, но въпреки всичко е успял, какво би го посъветвал още те първо, като навлиза в самия спорт? Какво трябва да е подготвен? Би го посъветвал да е подготвен с много воля, с постоянство, психика и въпреки всичко трудностите, които ще преминава, да не се отказва. Това е най-важното за този спорт. Въпреки всичко да продължиш напред. А какво мислиш за децата, които... понеже живеем в 21 век, както много от вас знаят, пороците на 21 век са много. За децата, които са с надморно тегло и по-точно, според мен това е проблем на техните родители. Какво е твоето мнение за децата с надморно тегло? Откъде идва проблема? Проблема идва, че просто не им се спортува. Дори може би, не казвам всички, но някои пъти от родителите, защото приема не ги заведат в зала или на стадиона или... Където идея просто да спортуват, дори да не станат професионални спортисти, по един час, час и половина на ден, не мисля, че ще е проблем всеки мълчуган да потренира малко. Било футбол, бокс, кикбокс, ММА или каквото идея. А какво би казал за финал на нашия епизод? Какво би казал на всички наши зрители? Да са живи и здрави, да преследват мечтите, целите си и да не се отказват въпреки всичко и всички. И аз го потвърждавам, дойде време за подаръците. Получаваш подаръци от Света Хербал. Благодаря. Така от Тея Ботаникъл. Както ваучер, който са вътре от комплексите Harmony Suites. И също така вертера, които също са вътре. За мен беше чест да гостува Симеон Наковски, нашия шампион. Скъпи приятели, ето че сме във втората част на 10 фитнеси с Виктор Ангелов. Както много от вас знаят, във втория сезон ще имаме
в края на всеки епизод, част, в която ще показваме различни упражнения за различни мускулни групи. Мой партньор ще е Мириана Стефанова. Нека да се представи тя. Аз съм Мириана Стефанова. Привет на всички. Мириана ще бъде мой фитнес партньор и заедно ще покажем различни упражнения, които можете да използвате вкъщи и в фитнеса. Това ще са различни рубрики, които ще бъдат разглеждани във всеки един от епизодите, като в този първи епизод нашата рубрика ще е свързана с домашните условия и тренировката, която ще направим, е свързана с глутеуса или по-точно дупето. Така че нека започнем с първото упражнение. В това упражнение е много важно да имаме здрава опора, т.е. краката трябва да са ни един до друг, здраво стъпили на земята, ръцете ни да са успоредени на пода, главата също, кръста винаги изправим. Тайната в това упражнение се крие в фиксацията горе. Когато фиксираме, по този начин постоянно напрягаме мускулатурата. С бавното отпускане надолу допринасяме за по-голямо натоварване. Амплитудата, която е възможна, е до края, но задължително не трябва да отпускаме цялата мускулатура. Нека моята партньорка да ви покаже някакво повторение. Перфектна бройка за това няма, според зависи възможност на всеки, но е добре да са между 20, 25-30, според зависи възможност на всеки един човек. За да разкръчим това упражнение, да натоварим външната част на глутеуса, може да го разменим, когато отворим петите навътре и разкрачът стане по-широко от раменете. По този начин натоварваме вътрешната част на глутеуса и е много важно пак фиксацията отгоре. Кръста винаги изправя, опората стои здраво стъпа. Изпълнено по този начин, със сигурност ще има резултати след време, но е много важно да си постоянни. Тук също трябва да има около 15, 20, 25-30 повторения, според зависи от всеки. Най-добре е да ги редувате, да правите 15 от едното, 15 от другото или по-голяма бройка, в зависимост от вашите възможности. Нека преминем към второто упражнение. Второто упражнение е много важно, нашата опора отново, да лактите и пръстите не са успоредни на пода, кръста не да е изправен, краката да са ни успоредни и перпендикулярни и нека да покажем упражнението. Отново имаме фиксация. Когато имаме фиксация в крайната фаза на упражнението, в крайната амплитуда, пак по същия начин натоварваме глутеусът. Това задържане спомага за максималното натоварване. Стараем се, когато пускаме, да ни се опират колената в пода. Има различни варианти на това упражнение, но този вариант за мен е най-добрия, като пак бройката е между 15 и 20 повторения, според зависи от възможността на всеки и сменяме крака. Това може да включите веднага след другото упражнение. И нека преминем към третото упражнение. Третото упражнение е сумо клек. Както много от вас знаят и много често използваме в фитнеса, така може да се използва в домашни условия. При него е много важно разкрачът да е по-широки рамената, петите да са здраво стъпили на земята, петите да сочат една към друга, а пръстите са леко навън. Мириана, че нека да покажем. Друго много важно изпълнение е това, което тя направи в момента. Тя е пусна надолу, леко вдигна, пак пусна и направи фиксация. Изправи. Кръстът е много важен, защото той е опорната част на нашето тяло. Нека да покажем. С това приклякане, което тя направи, допълнително внася напрежение в мускула. Колкото по-бавно се прави това упражнение, толкова по-голямо напрежение има. Това е едно перфектно упражнение, което натваря глутеуса, а също така и квадрицепса. Нека да преминем и към четвъртото упражнение. И нашето четвърто упражнение в днешния епизод е махове назад. Нека покажем. Тук много важно е кръкът, опорният да е изправен, кръстът да е изправен. Ако имате къде да се подпрете, ще е супер. В момента аз се лежа за стена. При това упражнение е много важно кръкът да е изправен задния и максималната фиксация да е достигне до пълната амплитуда, т.е. в крайната фаза на движението, кръста пак да е изправен. По този начин натоварваме глутеуса. Страхотно упражнение за завършване на тренировката за глутеус в домашни условия. Може да редувате краката по 15 за един, 15 за друг или повече, според зависи вашите възможности. Не натоварва особено много, но за последно упражнение е перфектно. Така че, Мирянче, пожелаваме на всички много успехи в фитнеса. Както... Усмивки, продължавайте. И гледайте. Кое? 10 фит минути с Виктор Ангелов. До скоро.